Привет от мен, аз съм Кико и в това видео ще ви покажа как можете да си направите ето този симпатичен ефект. Ето този ефект, можете да го ползвате за менюта или за каквито искате неща. Като за целта съм си направил един файл, върху който ще работим. Ефектите изцяло с CSS, така че няма да ви бъдат необходими познания, например по JavaScript или по други неща. За целта, виждате, направил съм си един контейнер, който е div. И в него държа още три дивчета и в style тага в същата страница сега ще напиша няколко неща, като ще разяснявам кое какво е. Първо самия контейнер, на него ще му дадем 100% широчина и ще му дадем display flex. Това е един от по-новите начини за визуализация на елементи в CSS. И Flex Direction елементите ще се показват като колони. Сега в момента не виждаме никакви промени, защото, но има такива, защото сега не сме задали, например, никакви цветове, никакви размери на ето тези дивове. И сега контейнер div, т.е. ето на тия дивчета, сега ще зададем някакви свойства, като например цвят, червен цвят, да речем, ще зададем. Също така височина 225 пиксела, примерно, широчина 33%, задаваме на това нещо. Също така margin ще задам 0,15 пиксела, просто така ми харесва. И какво друго да задам? Ще задам всъщност на този елемент да бъде позициониран релативно, относително релатив, защото следващия елемент, който ще ни трябва, него трябва да позиционираме абсолютно спрямо позицията на този елемент. Така, и ето какво ще направим сега. Контейнер div before контент. Няма да има никакво съдържание това нещо. Също така, друго, което ще му зададем, разбира се, самата позиция, position, която позиция ще бъде абсолютна. Така. Я всъщност да сложим някакво съдържание, просто за да се вижда. Така. Сега, следващото нещо, което ще му зададем, bottom, от дъното, да няма никакво разстояние. И отляво също никакво разстояние. Transition ще му създаде 2S is in out. Ето това нещо. И друго в момента, всъщност може да му зададем височина на този ефект. Така да бъде, не, всъщност 15 пиксела, не, 20 пиксела височина на, така, на този елемент. И също така някакъв фон да му зададем, син цвят. Така, син цвят. Това е. И последното нещо, което остана да направим, да му зададем широчина 0. Така. И сега виждате, елементът си съществува. Нарочно съм оставил съдържанието, за да се вижда. Сега обаче, ако махнем съдържанието, елементът изчезва. Но ако направим сега следното нещо, контейнер div hover на before широчина 100%. Тоест в момента, в който ние посочим върху това нещо, автоматично широчината става от 0, става 100%. И да видим сега какво се получава. Ето. Така. Така. Можем да направим по-бърз този ефект, че ми е малко бавен в момента. Така. Можем да го зададем и примерно 3 пиксела височина. Примерно да видим какво ще стане. Ето. Можем да му зададем и примерно 50%.
ако искате такъв ефект. Така, това е което исках да ви покажа. Благодаря ви за времето и за вниманието и хубава вечер!